Учениците имаха за задача да предложат решение на младо момиче, което вече е завършило висше образование. Тя е етнолог, но не може да си намери работа по специалността. Отговори предлагаха 4 отбора ученици от 8 до 12 клас. Предложение за държавен стаж, който след това да бъде ползван като опит пред бъдещ работодател, бе дадено от представителят на 12-то класниците Валентина Жечева. Нейните съученици от 8 клас имаха контрапредложение. Момичето да смени попрището си, като избере специалност, която се търси. Нашата идея за да помогнем на Сара е да изработва изделия и от тях да взема, не да събира средства и да прода и да учи за учител по история. Защото в днешно време много малко учители има. Десетокласниците осъзнават силата на задругата, както и тази на капитала. Нашето предложение е тя да намери по-лесен начин, за да успее напред, да се съюзи, да се направи екип с други завършили същата професия и да продължат заедно напред, да имат общ капитал. Може да направят етноселище, в което съответно да се развият. Частната инициатива е залегнала и в плана на 11-ти клас. Те предлагат момичето, което е безработно, да се възползва от знанията си, както и от възможностите за европейско финансиране. Предлагаме да се направи блок, също така да започне собствен бизнес, като за пример е етнически семейен хотел, което помага на развитието и изучаването на различните етноси и народи, тяхното ежедневие, като посети някой чужденец, нали? Ще му е интересно да види какво е било в миналото. Решенията за безработицата са част от седмицата на предприемачеството, която се проведе в училището. Целта е стимулирането на младежите да откриват иновативни начини за успешна реализация.